Fire. Sol. Hicaz. Хиджаз може да се намери под други имена. Тя се води хроматична. Близките разстояния между тоновете са по-сантиментални. Затова е екзотична гама. Екзотик скел. И е дълбоко свързана с нашата музика, или нашата музика е дълбоко свързана с тази гама. Тя не е само арабска, разпространена от Индия до Португалия. Тоничният тон, значи под, с отворим това пръст, не тези двата, значи под сол, средния регистър, под сол и другите долни регистри. Това е фа и тук затваряме ми. На горния регистър има ре, значи на долния трябва да има.